На 11 февруари Българската православна църква почита паметта на двама светци – Свети Влас и Свети Георги Софийски. Народното название на празника е Власов ден. 11 февруари е църковен християнски празник, наречен на свещеномъченик Власий, епископ Севастийски. Житието му разказва, че при живе светият човек е лекувал заболявания и проблеми, свързани с гърлото, извършвайки много чудеса. Той загинал мъченически в 316 година при царуването на Ликинии. Преди мечът да посече главата му, Власий се помолил за целия свят и за тия, които след смъртта му ще почитат неговата памет. В иконографията Свети Влас често е изобразяван с един от инструментите при умъртвяването му – железният гребен. Свещеномъченик Георги Нови е български свещеномъченик, един от деветте софийски светци. Роден е през 1497 година в град Кратово, днешна република Македония. Когато останал сирак, той започнал да се занимава с златарство. След като се преместил на работа в София, Георги попаднал в ръцете на турците. Понеже отказал да се ожени за туркиня и да приеме исляма, той бил измъчван жестоко. Накрая бил изгорен на клада на 11 февруари 1515 година. Останките му били прибрани в съборната тогава Софийска църква Света Марина. Скоро след това Георги бил канонизиран, а книжовникът поп Пейо написал неговото житие и служба. С много изкусно търпение блаженни мъченича Георгие си претърпял огнена смърт и след твоята кончина си приел нетленен венец от Христа заедно с мъченическите ликове. И сега, достойно въдворил се в земята на кротките, моли Христа Бога за нас,
които с вяра се покланяме на честните Твои мощи. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Да сме живи, да сме здрави! В първата част на днешната ни празнична среща ви разказахме накратко житиетата на свети Власий и на свети Георги Софийски. В следващите минути ще ви запознаем с народното честване на Власов ден. Останете с предаването! Някога, когато в България земята се обработвала най-вече с волове, народът празнувал строго 11 февруари. Впрегнатите волове били морени от болест, наречена влас. И за да умилостивят, хората са устроивали този специален празник. Не си каре колео си властта до покрай нашите колео равни двори, покрай нашите колео равни двори. Какво се е правило на Власов ден, за да се осигури здраве на воловете? За здравето и силата на добитъка във всяка къща, стопанките рано сутрин, облечени в нови и чисти дрехи, носели по два обредни хляба. Единият, наречен на Свети Влас, а другият на Света Петка. Умесвали и геврачета, от които поставали по едно на рогата на животните. По-мераклиите стопани украсявали рогата и опашките им с нанизани сини маниста против уроки. От питата на Света Петка жените раздавали на съседите. На някои места в страната хората наричат празника Власов ден още Муков ден, понеже говедата мучат.
Правило е, на този ден те не се впрякат и не се изкарват извън двора на обора. Вярва се, че на 11 февруари воловете, опасани в 9 колана, се разпасват и не трябва да работят, за да не окоцеят. В някои региони при раздаване на хлябовете хората се будат с глави и мучат, имитирайки поведението на животните. Както на много празници, така и на Власов ден се спазват някои забрани. Жените не предат, за да не става влас в очите им. Не месят, за да не власява брашното. Празникът се спазва и от овчарите, за да не се раждат власати. С груба вълна овце. В Централна България Власов ден се празнува и за нивите. Да не ловят влас. Тоест, да няма празни гласове. Овчар свири горе югората, мома педоле ю полето, тука има вода не пиена, тука има мома. Thank you.
Вече сме във времето на рубриката Загадка, народна загадка. Това означава, че ще имам въпрос към вас. Чуйте го и побързайте се отговора. Решете гатанката. С бяла риза в тъмна стая влиза, но дорде я осветява, ризата й се скъсява. Що е то? Отговорите ви на въпроса «Що е то?» очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Късмет! Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ият български национален шампионат по фолклор
фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Като повод да почерпят, поздравяваме имениците. И днес няма да има изключение. С удоволствие ще спазя традицията и ще честитя имения ден на всички с имената Влас, Власи, Власена. Весело посрещане на празника, скъпи именици! Ето и нашият музикален поздрав към вас, приятели!
Време е да приключваме за днес, приятели. Благодаря ви, че останахте с нас до края на предаването. Ще ви очаквам отново пред екраните и на 3 март, когато ще отбележим тържествено националният празник на България. До тогава!